Знам, че вече да се чуката снимка. Седни. Не, че реагира на седни, ама... Ай. Дай, лапки. Дай, така, сега ще се изправим като... Ей! Ах, болиш, куче, болиш! Не. Фуфи. Уф, Не. аз Фуфи, Дай на панирче. Фуфи реагира, на Бранд реагира, на всичко. Той ме вижда. Ага. Много... Нека да го намаля повече от това. Тя се отдалеча да го фанат с цял раз. Стай. Докато чеше.